Играем да Mimic, част 3. Like and subscribe. Окей, да припомня какво се случи до сега. Брат, спринта ми е много дълъг. Благо, да знаеш, когато нещо те гони, спринтът ти някак си става по-малък. Да. Не знам как. Hello, Vince, I'm from Brazil, Уча. Представи се. Помощ. Окей, представи се. Аз съм Пиле от Горна Оряховица. Ние сме тук да покорим света, нали така? И да пребием онази да Mimic, дето се прави за много готина. Не. Айде, момче. Калата е рандом циганин от Монтана. Окей. Бе, Бог, ти не си бил с нас до сега, но спокойно, ще влезеш в нашата атмосфера скоро. Да. Няма да крещя, казвам ви, няма да крещя, каквото и да стане. Не дей чукаш, ти отвора, не дей. Окей. Велик ден е и едно яйце пита жена си. Защо си отцветена така? Отиваш да си чукаш ли? Слендърмен, здравей, хело. Здрасти, хело, брат. бро. Що изчезна? Иска да го докосна. Ето, Коки, казвай ми като горе-долу как приличат нещата. Добре, че. Окей, значи, първото е като пръчка. Първото изглежда като човек с брада. Какво? Първото е добре. Бат, не знам как позна. Добре, второто е буквално Второто, тута. може да кажеш второто, може да кажа второто. Давай. Второто е като L. Давай, продължи. И е пресечено. Второто е като L и е пресечено от бастунче и има... И третото е като столче, само че не. Значи тук има една черта, тя минава през тази черта, която казах, че е по средата, но има точка отгоре. Ето. Кроубър! Аре да бием. Всичко за това за един кробър. Крубър. Тук има някакъв лист. Окей. Окей. Кой е наред? Къде отида? Аз го видях. Защо има вода? Не ми хареса, че има вода. Може не вода. Това ми припомня на онова дебелото. Калата е картоф, те ще го изядат. Окей. Хора, тук има някакъв код. Хора, имам някакво в стаята до мене. Заключена е вратата, има едно в стаята до мене. Моля? Добре, Венци, ти стой тук, аз ще отида да помогна на Благо. Хора, не, заключена е вратата. Отключи се. Да знаете, че кодът е 8749. 8749. 8749. Тук няма числа. Да, между другото. Калата. Добре, успяхме. Не ми хареса, тук ще има нещо, брат. Тук ще има някакво чудовище. Плейс. Ама някакво плейс. Аз имам кроубар. Ето го това. Ето това. Защо ти? Ама аз съм се това. Че, чудовището пак ще дойде. Майко мило. Бате, как да изплаши това? Не знам. Това беше най-бързият джъмскер, аз дори нямах време да реагирам, не се шегувам. Не знам дали гони Благо или идва към нас. Към нас. Има светлини споко. Те страшно ти го Вече, иска да калата. Окей. Няма да крещя. За какъв пъзъл говориш? Ето. Здрасти, брат. What the fuck? Защо? Моля, това ми изкара къла. Защо? Окей, Кохи, май си мъртъв. Кала? И горим. Свършихме, правихме пъзъла. Айде, пикъп. Имаме блейд, Боже, това е толкова страшно. Блейда. Ме телепортира добре. Окей. Много сте близо. брат. Ръце. Обичам ръце. Това ми Чече, припомня... Венци! Окей. Бързо. Плейс. Какво имам да плейс? Виж, What the... Какво е това? това е чучура ми. Какво е това? Това е чучура ми. Това е един голям чучур. То наистина. Добре. Окей, слагаме го. Иска да ме изядат. Венци, топките ще ти се пръснат. Тихо. Това няма да върши добре, брат. Тук сега това е към
като финалната част на играта усещам, че не ще се случи. Тук накрая. Момчета. Забравих, че това съществува, бро. Някой се опитва да отвори тази врата и не знам дали искам да му помогна. Но влезнах. Да, нямам избор. What the... Май прати, не бати грозната си. Мале. Врата ме хвана през проверата. Защо? Бат, аз просто казах, че си грозна, което е вярно. И ти ми се ядоса. Ега ти лабиринта, братле. Че, лабиринт ли каза? Това е перфектно за чудовище. Хайде още един спирит. Къде? О, Бягам. О, мале. И това ме гони. Гони ли те? Ние сме си в началото и си чуваме. Къде е началото? Брат, кой сме, бе, бро? Това звучи малко като мене. Коки, помниш ли къде запали нещо? Запалих. Кога съм? Да. Убили ли те? Не, страх ме, признавам. Естествено, че те страх, това не е страшната игра в Roblox. Бягай, Кала! Стойте, братле. И двамата се изпаряхте от човечество. Аз се опитах да затворя. Че, имаше нещо, на нея граб можех. Или нещо изписа с Е. Да, ето граб. Да. И при мен го да. Дали нещо да направиш? Или не? Хора, аз съм в шкафа да се промни да е грабна, Прави си? Чакай, стой. Грабне. Трябва го направи, чакай. И ме хвана. Уби Благо, Тя може да скача върху това. уби Миксел. Кой ли е този микс? Тя се е стъкнала! Зего. Ето готов. И аз! И аз, окей. Тя дава коруптет! Ама на мен нищо не ми даде. Което какво е за бог? Джиджи. А, ето. GG. Загъби! Бе, как на някой ще му хръмне това? Буквално. You're a murderer. Аз какво съм ти направил? Айде пътеките. Да, пъзълете ми отне 50 хиляди. И може би Къде? това ще края на сезон 67. Нека да видим. От Squid Games. Да, края. Здравей. Добре, приятел. Приятелка. Той май не му харесва. Не сме. Май не е края. Не сме свъркили. По-различно. О, Оу. О, вече Вече! от Stranger Kings. Stranger King се вика. Окей. Виждам я. Отивам към нея. Хей. Би трябвало да... Не. Да. Брат, това е гигантско! Оу. Ега ти грозен червен. Наистина. Хора, забелязах какво прави. Обикаля тези кули. Не стойте близко до тях. Няма да умрете веднага. Аз не мога да я надбягам, те просто около мен съм мъртъв. Ако е около мен. не ето го плав. Аз просто чувам някакви гадни звуци на ляскане. Наши идеално да ме убие просто, не мога да игра. Звучи се едно гумбо. Как знаеш как звучи? Не, брат, не знам как звучи, просто си представям. Представяш си? Правете ги на рандом, брат. Червено, зелено. Просто ги правете както си искате. Експериментирайте. И вижте. Мате, тръгвам да го правя и тя ме убила. Знаете ли това на какво ви прилича? Какво? На глист. Кой е глис? Едни паразити, де ти влизат в газа при лайната. Това беше уникално. Това не знам как да го направим тия коли. Направи го! Всичко ли? Да, направих това, дето вие се опитате. Ето толкова. Окей, И това чакайте. ме беше последното. Ето, скутера. These are my puppets, also your fellow ancestors, who binded you to this curse. The curse! Oh my god! Референс. О, Дългия врат what? и самурая.
Окей. Двете вече мюта. Ето чаптър 3. Окей. О, Окей. Аре, другия чаптър също. Окей. Няма